скъп хубав микрофон. Аз съм се зарекал, че ще си взема го. Не избрал ли си? Ами ще си взема някакъв. Не съм гледал още какво. Не знам какви характеристики да търся. Първо ще проуча какво трябва да се гледа. Да, проучваме, аз просто ще отида на ревютите. Като погледна 5 ревюта, в които ми казват. От тия по-трудностите с донапренче, където се да обират малко от... Това останаш в Google Top 5 Budget Microphones. Да, нещо такова. Аз така си взех тази камера. Та беше нова Renault Budget камера. За тия кинти е перфектно. Има един го препоръчват в тия ревюта, аз ги гледах. Ама малко по-скъпче. Те там започват от около $20 до към 50. Нещо такова. За Budget майковете и да, и си на... Ей, страшно валира съм. Тия са отвратителни. I'm in charge now. The end is coming! The end is coming. Това много ме кефи тази карта. А тази карта още в самото начало, като почва да игра Харстон, ми я даде златна. И после до ден днешен не ми я дала не златна. Имам реално само златна. Да. Тя е лилава принцип, но трудно се пада ясно. И до ден днешен си имам само тази златната. Аз имам на две такива. Обаче влезнах и строчих всичките карти от старите експеншени, дето не влизат в ладера, да. И вкарах 10 000 такива и си накрахвах всичко, къде ми трябва отново. Много приятно, да. Естествено няма да играя не ранкет игри. Ей, ти знаеш, че я ще влезе и ще мога да правя също. Кое? Не това? Се щупа всички стари карти. Аз знаеш кога съм влизал? Да. Значи фащаш тия, които са на Xaramus, целия експенжен и Гоблин и Гномс, където са супер много карти. Там ще имаш да трошиш леки легендарите гаранции. Трошиш всичко наред. Без да ти пука. След което отиваш и си видиш от всичките сегашни карти, опукваш си всички златни, аз това всичко го направя. Всички златни, където имаш ги нормалните, и не ти трябва златни, тя всички трошиш. И става бати количество. О, това игра е бати гадото. Гледай какво ми игра той и си го скри. Мама мия. Сега ще трябва да извадим по-още. Сега се спираме само демон, фризвай или дай армор. Ще изберем 5 да само нещо. Това е ли да разберем кампана, или 4 дениш на всички, или да взе 4 хелпът на твоите. Не, тук не знам дали ще вземи това за хелп, защо? Е това, ако тия не умрат, това ще е жестоко. Защото ще съмън и демон и че го фане и него, той ще стане 4-9. Оле, още. Ще ми тежко ще забравя. Майко ми. И ги скрива. Верно ли? Мога да. Нищо. Нищо не мога. Ще играят това евентуално. За там почнаха няма смисъл. Да. Не извадих само дрек. Единственият шанс е на следващия ход. Той сега да не ме убие. Така ще стане 12. Той две карти изиграли, има и две дениш. Това ме уби на трети ход. Да. Такива са валидни. А друг път, като не ми добре картите, ги спукваш от това. В пата тъпия, кой се за да го направя, не ми си играе този обект, защото си не играе. Нищо, сега. Той не е лошо. Не е лошо, ама по-няма да научаваш просто. В началото те ръстат, тебе ти идват дебелите карти и го става недражно.
Имаше ни 10% от игрите, дето се случва. Да, имаш и някакви Gul'dan! нищо много правят също те. Да, имаш такива. Тия са най-интересни, Soul Марвел. shall be mine! I am your nightmare! Те не ми трябват. Така, дрейкчето. Тук ти трябва Warlock или Дрейка или Giant да имаш в началото. И също така то Doomslayer. Защото когато ти си с монетката, той е играл 3 мана търна си, ти играеш това и на неговия 4 мана търн, той не може да играе нито Дрейка, нито Giant. Защото ти си играл Doomslayer. Да. Виж, това е много тънък момент. Да. Какво ще фанем от тук? Това е по-факт. Who knows what secrets will uncover? Сега това не мога да го убия и кой знае какво къл ще видим. Кой Дрейк майте. Да. Или това да си игра. Крекчето. Това да. Това е за коен. Deal. Защото 100 декс ти повече скъпи картите. Факт е да го пазиш на някаква гадна страна. Добре, Corruption. Кой играе Corruption на този нормално? Убил се. Да, това гаранция умира. Corruption мога да играеш. Интересно, не? Мога... Buying or selling? Сега да го комбинира с нещо, ама с какво мога да комбинираш? Примерно, ако имаш фриз като мейджовете, Corruption е супер, ако фризваш, Corruption. Ама на Warlock. Така да си две карти за едно. Толкова някой много сериозна Това е някой сериозен, да. гад срещу тебе. Сега, ако играят това, Може да теглиш също една опция. Можеш Ето да и... това да игра. Силваната да изкараш маната. So many possibilities. нямам идея да се хилвам. Това мисля само да знам. Не мога с Hellfire да на билда. Това ще това да тръпа. Нищо ще го натиснем да видим, ако рано да накарам да се използва раното. Engaging TC-130. Не. Side effects. Бах ти ентусиаст. Ще да помислим сега какво ще правим. Не знам. Трябва това да Не, използвам. мисля, че трябва. Нямам масово. Не мога да тегла карта, защото после не мога да играя. Силваната мога да играя. Обаче как да убия това с... Трябва да удара с тия двамата батата като. Ми мога пуснеш или си пазиш това за комбото за края за финиша на Power Over. Да, то ме е убийство. Всяко нямаш там, първо това е мъртъв. Гаден ход. С този дек понякога е такава играта, че трябва да избираш между два гадни хода. Може би трябваше Силвана да играеш тук. Щеше много да разчисти. Сега не мога да разчисти много, виж. Да. Дрейка трудно ще го убие. Явно ще го убива. Това поправи. Бива за често. At last, Да. everybody decipher. Не се вижда кой бива. Много бърз бе.
То не ги премисля много. С някакви доста еднакви декове. Да. Не пусна си хилчето да си хилнеш себе си. О, играе това. Опасното става, когато виж, че играе император. Това означава, че комбото е най-вероятно в ръката. Не мисля, че трябва да гледаш да не си под 20 кръв. Of course. I have no time for games. Добре. Тук доста добре. Назад ме с картите, но това не е лошо, защото тази игра се стига до свършване на дека доста често. Като играете два урока. Означава, че ако по-малко си тегне, е по-добре. Sound effects. Това за паузата? М? Паузата ще ме... Мога да игра Джараксос тогава, зато ще ми свърши работа. Майко му, Ей, не, няма какво друго да правя. Забавна игра. Аз така Warlock на Warlock не е супер. Това е само да се багал. I'm not ready. Загубих. и това ли бе? Само много. И той ме комбо сигурно. Да, мъртви сме. Да. Аз вадих мараното. Това е добре, поне едно нещо за нас. Да. Въпросът е сега... Въпросът е, че сега ще убия. Ще умра. Не, зависи и Рагнароса какво ще направи. Да, всъщност. You face А, Raxus, and now Lord of the Burning Legion. който убил. Да. Много сме има спорта. Да. Малко му беше по-различно, така знае. Нещо остава само на кулста, ще се гънеше малчето. Мисъл, може и е то да игра на този доста забавен. Пак е Рено, ама меч. Значи нещо Warlock не върви. Не върви, да, в началото бих някои игри, после обратното само за... Сега както е, какво записва? Не, аз съм го направил в арта само толкова. Аха. Така че всичко извън него е изрезано. You asked for it. Ама защо ми режеше отдолу? Карта. Я виж, Ми виж, тук се виждат целите. Ето. Ето. Сега се прави. Ясно. Не си пазиш фарбол. На пристъпата. О, Ти гледай какво ми дойде, аз тази аз съм биби. лош. Да не отпочват само и как ти, защото иначе. Поне срещу този бавен град. Сега, примерно, ако бях срещу шаман или лория, мога да направя каквито при този трол. Да. Защото аз на четвърти ход ще играя нещо.
това е сигурно някакво рано. Що ми играят тази карта? Ще го игра това рано. Тя при тази карта да вади почниките, тя има същото условие като Реното, трябва да се поставят карта. Това означава, че са доста интересни дековете в момента, които се играят с тях. има в момента около 10 на 12 дека, дето се играят, което не е лошо за мета, защото Да. по много време е по-малко. Is someone И injured? Бриста се играе вече. То си тегли и всичко много. Какво ще играм аз някакво играм тази секрет? То го убивам. С 4 мана, то няма смисъл. Not quite what was planned. Трябва да ти дадат само трибуна на всекъде да храни, тя само храни. Някъде да добре нещо, това гад. Корнелия, това на БСП ли? Това е Цариградското, да го приха миналата година. Се разпада. Верно ли? Ама аз тия цъпнатини, като ги гледам, това са структурни цъпнатини. Това означава, че отдолу колоните бака се движат и оттам идва, защото ти не мога да имаш такава хоризонтална цъпнатина на такъв път. Да. Това е защото отдолу има движение, оттам се цепва. Да. Иначе няма... Тоест те и да го асфалтират и да не го асфалтират, това постоянно ще се случва. Супер мизерно. Job's done. То ме уби, това е хубава идея. My shield for Argus. То се да... Funnel cakes. Get your funnel cakes here. Аз целта ни е да посъберем магики, да пуснем императора и след това той и момента. Това не е нещо като кил. Това му прави това струва 0 вече цяла игра. Цяла игра му е 0 хилчето. Жестока тази карта. И тя обаче има също условие. Трябва да се без добита. Това как се прави. Що не извади с мицата? Сам флеймстрайкър, който нищо не прави, бата. Е, тая много хубава карта. Че за Флен шеф копиите. Пускаш си той и си го Да. вкарваш пак. Или пък Реното. Да. Жестоко. И Blizzard. Какво да правим сега? Флеймстрайк, Blizzard. Blizzard. I wonder. Каква файда на този Blizzard? Дори Няма няма да да те убият бият. това. Ще ги замързиш и следващия ход Flame Strike. Ще използвам 2 масови за един борт. Не, Иначе и той виж към борта. Флеймстрайк падат, Ама и на следващия ход ще кара нещо. защото ти тримата ще ги свала. С Флеймстрайк. Ема и... добре. А от Blizzard тук ще остане един жив. Е така, да. Ама малка. И ще му дам шанс да ги хилва. Time runs out on me. По-добре. Да дори да хилна той, аз им труден да го убия. Мога от тук да извадя, ако трябва. I wield the power. Black. И
Сега трябва Blizzard да го убиеш. Още му. Майко мила. Този Blizzard. 3 демидж, не? Не стига пак. Да, този Blizzard. Ма не. Еми да, иначе какво да правя, че ме пребие на демидж на нас. Нищо друго не решава. Един поне мога да убиеш там 3 единицата. Това е с този безплатен хил е въртително. Той си използва цялата мана или пак си. I dream. Това вече мисля, че сме тотално. Тази с малко да надяваме на останалите. I bring life. Трябваше първо това. Не, така сме говорили. А не е ли по-добре първо теглиш карта и след това прецениш? Сме, да. Blessed be this Аз нямам почти никакво да бъде, аз имам. Да. Ще се пробвам. И Ето. ако има фрост много. You require my assistance. Aha! Колко имаш се? 15. 15. Слава. Но имам 2 хода, мога да успея да измисля нещо. Много малък шанс от тук, от тази ситуация. И той с това го хилвам, това го хилвам. Фрост нова имам ли в този тек, бе? Тя няма да спаси. Бах ти пристава. Спасибо. Не, тук може да слага карта и съм път. Какво прави това? Колкото мана, толкова демидж. Аха. 10 мана, 10 демидж. Не. Гъбо. You win. Thrall versus Malfurion. I must protect the wild. For Doomhammer. Всяка ли си си? Не странно. I'm in charge. Пачес. Това всички го мразят. Това ли е? Това има слаб само. Elements guide me ready. Може 3 часа лава.
Айде успех, какво прави сега? Единствено играя мулча, ма те повечето не го играят. Рядко го играят. Може да извади там някакъв. Ей го мулча. Трябва да се мълчава, аз се това нещо. Да. Си ли го направи? Да кажеш нещо тъпо. Влезе го? Защо малко само да влиза в съответния ръкав на време. Може. Може и друго да обаче, да се по-близко. По-близко да не разтепа. То не става така, но ти обръщаш много по-силно внимание на тема нещо, които се случва това, когато кажеш нещо, което се случва. А на другите моменти, когато кажеш нещо, което се случва, не обръщаш внимание, защото, нали... Да, това е вярно, принципно, но днес се случва за трети път. Това как се случва. Да, бе, ама казвам, че много по-честите случаи, в които не се случва, но не им се обръща внимание. И така ти, дето им се обръща внимание, се на... Да, аз те разбирам те, да. Разбирам те, какво искаш да кажеш. Това се случваше едно време, си спомням, това го установих при покера. Тогава ми беше много странно и на мене така ми се струваше. Обаче, понеже имам програма, която траква цифрите и нали, не се налага да разчитам на това, което аз разпределям. Да. Ама погледна цифрите и тогава виждам. Тя си го обясних. Как супер много начинаещи покер играчи. Умът те прецаква реално. Еми да. И не е само тази ситуация, има много ситуации, в които ума поради начина, по който работи. Мил. Такива ногти имаш. Всеки оръжия работа, такъв е дека това ръшески. След това примерно с друг дек се чуеш как да го спреш. Това ще успеем, как да го спрем с това оръжие. Това ще е с 3 атака, ако го пусна. 3G и едно повече и до тук. С това ще са точно. Не, трябваше с другото в минус. Всъщност. И какво? Мога убиеш се? Защото трябваше ми едно мана и за това. И аз се умотах сам. Elements guide me. Трябва да си сега по-добре. Така ще го... Шест трябва да не е масово. Да, по-добре. Да, това масово, той е слаб игра, много малко. Това вече лъжи. Сега някаква малка магика отида да се запълнува мана. Да, тя е седа. Общо взето ще препах. Не виждам. Тък ход. Какво ще правиш сега? Не знам какво правя, аз нямам хекс този дек. Това Мариус не мога да убие. Ще играя този. Надявам, че няма слайд, иначе съм мет. Той да не го игра. Elements guide me. Ако няма това, Не знам. Даже може да си мисля да го убия някакси. сега ли? Абсурд. Не, Мариус не. И все по някакъв време ще ми се много... Той него, ако ми дойде Сава в бъс, може него да го убия. Майка ми. Това като послави ще ми зашие, че ще ми изпусти. А, не, някакви дървета. Гледай го, какви са тия, бе? Това е някакъв гаврат дек. Че бе, аз няма ли начин да го трепа вече това. От тук ще фана 6 демидж, то ще стане 10, 7. Ще стане това. 13 и 15, 18, 19, 20 демидж има. Така че не е лошо. Значи, Скрито темпи и не мога да скача. бате, аз само него ще бия, това няма смисъл. Ама няма сега спел пава, така че тя няма да ми играе. Верно ли няма? Чай сега да помислим, но той абсолютно само по него трябва да бие, няма какво друго да прави.
Ако стана ме убие, ще го убия. Толкова един слаг, тук ще припадне всичко живо. Той ще колко далече да прави. 12 на праймари. Да. Той играе комбо такъв. Аз не се да, на този. Аз ще ми оставя да знам, че да се става да остане. Това е цяла тази. Ти имаш някакви мишоци там. Там справя. Elements guide me. Но та. Тая като изпарваше ефекта. И какво прави? 2 дни ще бия в герой. Значи можеш сега да пуснеш. И сега бях изпарал вече, за да изгледа какво правя. Трябва ръката ти също така да е празна. Затова е на изпари това, да. Защото трябваше да играя последна вече е това е вода. Това не е сказал да се Дъбъл Малигус. Пати. Става само да се репати в главните, само преизкоча. Ти ми дошло да ти го върна сега. Не, това е просто доста голяма вариация в това, какво ще срещаш на лайва. Още една вариация от картите. Thrall versus Anduin. Ей, The light shall bring victory. For Doomhammer. Си оставим минути. Трябва ми пират само. Дай пират, няма пират, само магии. Greetings. Аз реално имам 6 магии с директ демидж. Точно е доста трудно. Are you mocking me? Elements guide me. Once upon a time. Elements guide me. I'm in charge now. Aye. Такива драгове са много хубави. Следното игра се получи много и вехте. Да, да. Играем някой. Who's up for an adventure? Elements guide me. Малките легендарите. Като си смени, като пуснеш това фили, няма избор. Все едно трябва да вземеш. Не мога да се мъгна. Това си сигурен, че го искаш това. Абе, тия трябва да ги убивам. Трябва да Трябва да карта го- не знам какво прави. Да. 4-9. 4-9 и 4 года. Ще се кръв. Това игра не върви добре. Не. You wish to live forever. You wish to live forever. Сега голема му игра. Само, че това не е първия. Тук да го играеш, да 3 хилта. А то му да си избере една карта от моите. Да си прехапя, да си Или дека.
Премахме тази игра. То няма кой да убие дори. Мога то само да убие. Това направо смешно. Пак е нещо, само ти нямаш карти. Нямам карти, вече не умре. И ми е взел тотема. Стоят се много сила това. Пуста, бе. Вариация е това. Много би иначе. Вариация на играта. То в първите 3 хода решават всичко в тия игри. Когато си такъв агресивен играч. Да. В първите 3 хода ти не успееш да направиш някакъв ход, който да натискаш, после въобще е невъзможно. А ние не можахме, той успя да ни спре с 2 малки дракони, той имаше ниски 4 карти в ръцете. Да. Ако на него му бяха дошли примерно високи карти в началото, нямаше да има никакъв проблем, щехме да ги пукам много пъти. Тези от Blizzard твърдат, че е най-успешният дек в момента, има 52%. А пък номер 12 дека, който е с 49%. Много добре. Много Което добре. означава, че е доста балансиран. Ево. Вероятно е така, да. Добре почваме. Браво. Супер. Този и оръжието трябва да начава. Защото оръжието му дава на него път 2 атака. Аха. Той пък вади този. Да. И другия вариант е да имаш сега тотемо да сложиш по средата и да не обикновено някакво да направи. И много бързо му вкараш 6 демидж и го почваш така. Но като разцъкаш повече с един дек, бата, всичките игри ти стават като някакъв сценарий да се повтаря. 100%. С някакви малки вариации, но цяло едно и също. Играл това, 2, 6, бати гъмното. 6 демичи. Не мога да го убия. Elements guide me. То е лувер и другото оръжие да вкарам. Да. Вариант 1. Вот и вариант 2. Той игра ли конь? Играва конь. Това означава, че той не може да игра Hellfire за ръците. Elements guide me. Мисля, че това ще са по-тъпи. Тегли си. Там му е мишката. Това не трябва, между другото, да го навтаги игра. Да ти показва на другия. Защо? По-сочи. За игравка, да. Ами, защото мога ти кажа тия по-добрите играчи така да бъде мозъкът само. Ами нека. Точно това е. Виж. Да. Началото е. По-голяма да причина с това. То ще го убия на следващия ход, ако не направи нещо. Ще тъдна. Funnel cakes! Get your funnel cakes here! Кой не разумия ход? Дрейкчето. Другото ми. Нова игра, той е това Overlord, ще се дъхне. И тотем не имаше. Това е по главата, да се надявам, че няма. Той има 2 хода до едното, значи трябва да го убием преди 6 ход. Имаме 7 демидж от ръката, т.е. достатъчно да го оцелем.
Двамата трябва да царят. Един да царят. Това е защото... По-добре това е. Най-гост. Тя не е това целта, това дека за деката, защото сега ще отвърнах по-голямо на целта. Мънчки. Спомня в турнир играх. Thrall versus Valera. Ай, то лето това е това. Върно. For Doomhammer. Сега това е много лошо сега. Също това трябва да сме много агресивни сега. Супер. Дека е добре. Да, Не, това така. вади другото и след това игра на това. Молига. Щеше да хубаво да сме първи обаче. Те са отвратителни, бе. Такива гадости могат да ти направят, че такива ходове имат, които няма алтернатива срещу тях. Просто няма какво да направиш. Той играе някакви деца бъвкат като откачени, кансилва ги Да. и те убива на пети търн. Да. От разни монетки, препарейшъни, не знам си какви неща. Трябва да се науча Валера да игра, аз никога не съм се кефил да цъка. И аз. Всичките другите съм ги цъкал. И аз не да се го цъка. Най-ме е странно за игра. Много странно, защото така наистина и аз да съм играл. Доста различно. Ай. Аз толкова така. Очувал за мен. То ли би се падна? Да. Не. Thrall versus Morgul. Къде добре сме се подарили. Айде. Изобщо да. Това пречи на това обаче. Еми да бе, ама нищо, добре се. Така че мога се надявам да ми дойде някаква единичка или това нещо. Да, това трябваше да сме за пират. За пират, Имам евентуално. бая пирати в дека. Не, бая. 4-5. Ще му покажа после лорърския текст, това да ти го буталят. Ето са дилема, мога да играя това с това после, след това чак да играя това. Ако играя това, няма оръжие с което да го играя. Така са ми се наредили. Но ако сами дойде оръжие единичка, мога да играя пък това. Мизи, да ви го пошкара. Жалата. Това толкова нищо не кара играта много в наша полза вече трябва. Шалай. Кой реши, че шамана трябва да е марлок? Защото имат марлокски декове за това. Гледали се кой клас играе на марлоци? Шамана изобщо не играе марлок. Не играе? Не. Да, ми сме бат. Много няма нищо, почвам да си мисля, че играе някакъв нестандартен дек. Ето, вече трябва да вижда проблем. Голям. Точно на миналия ход беше вече проблем. Имаш само overall и ще стане 100. Да, той е изключително силен за едно мама. Ти също за едно мана ги играеш тия двамата. И то са в култура живи. Става вече.
бая. Само че е направо мога да куите според мен. Сега мога да ни изненада с нещо, да ви масово много пусна. Монетка и масово бе на всички, двама ще му. Разбира се. Да. The light. Чуеш се дали го убиеш? Ако има масова, трябва да го убия задължително. Защото тя става 3-4. Удари го с това. Дори да има масово, има шанс да оцелят някакви. Да. Добре го убихме, няма някакво. О, добре, бе. Това оцеля. Ей се. Ей се кара малко. Ще се кара. Много убийство след него. Не го кажеш. Бързане, пак попрегнеш. Това се мисли. Трябваше това си игра. За какво ми трябваше да имам за теб? Не си видях това това. Нищо, той върви по наклона. Да, много карти има. Да си има. Той от тях няма хилове. Overlord. Hello, old friend. Let's meet for tea after the match, shall we? Elements guide me. Колкото мана, толкова глупавка. Дори естествено не се играе на конструкцията. В арената ми пак има маса. Tonight, a tale of terrible tragedy. Ние се доближаваме до кил. 11 от ръката имаме. 12 с това. Аз кой? Той едно така или иначе. Това е едно, да. Какво е? Да. Големо вадно от те. Бие ли се да вземат спел пала, не? Ако извади... Какво му да извади? Още един там петица. Тогава с по-добре да ги имат. Тъпо да биеш магия около. Може нямаш кил. Да. Само това си казва.
стига едно да го убия. Да. Нямам теми вече. Ето сега ако намеря ход ги бях ударил, ще да се случи. Да. 10, 13, 1, 14. I wonder. Elements guide me. Още не е това, да? Има шанс да спечелим. Има някакъв шанс, да. Ако не изкарат таунт, не се хилне, ама много са вариабълите. Има 10, трябва да мога да го удара с това. А, Или да ми даде оръжие. Имам 4 оръжия в дека. Малко. There is a lot at stake here. Това ще ме убие, но ще ме убие с тия. Не, там. Не, няма да ме убие. 9 и 8, 17. Колко имаше? Да, няма така. Но е много малко. Витача. Играта. Ще има сега, ще има музика. Да. Ужас. О, Winning Streak. Не толкова ли бия, бе? Още съм с настроението, че губа, пък се влизам в Winning Streak. Ще си имам още едно да бъде. Тъй като са ти чупили главата. Този човек повече помни загубите. Да. Но така, това е нарочно, това е процес на учене, да. Не, това е еволюция. Това е мозъка така устроен. Той мозък е така устроен, да. Да, ама Защото знаеш... така се развива, защото ти почваш да мислиш какви са причините да се случат тия неща. Да. Так, примерно. Ама причината да мислиш за загубите повече отколкото за победите е защото еволюционно за човек е по-важно да остане жив, а не да... Мисля да не го убият, отколкото да остане по-жив. Who goes there? Това е... I'm in charge now. Who goes there? I'm in charge now. Elements guide me. Това е по-оферта за... Кой има повече единички и двойки, гледа с колко има. С това сме Mirror Match тотал. Ще се целиме с пирати и оръжия. Траговете. Почва. Той е също добра ръка, като мен му е раздал. Така по-добре се оверлодна на този търн, за да мога на следващия не трябва да се оверлодна. Така че играем това. Elements guide me. Да, бе, си не го Развиди това са. Who goes there? И сега кое от всичките да играем? Само една мога да игра. Сте оръжията бъвка той и два, оръжията бъвка и двамата. Обаче това си е машината. Психическа атака. Които се гледат с и вероятно се отвърши.
Това не е То са дръжното. самата игрите, как Това е дръжното на тази игра, бата. Някакви дълги игри, дето се мъчиш по един час да пиеш и накрая не успееш да пиеш. После влизаш, правиш 3 бързи с шамани на 5 Или ти правят 3 бързи Или така. ти правят на тебе, да. Ма така е по-изгодно да правя къси игри. Сега, за един час като изиграват 3 с Warlock, шамана ще изиграва 7. Да. Thrall versus Malfurion. И те като имат и двата по 50% ред, да кажем. Гледай сега, пъти дрова. Да, това не го искам. Що не път не беше ли? А не, трог беше. Като искаше... О, искаме ли го първи ход? По-скоро вълка го разкажа, да. Вълка не трябва. Това съм върнал, добре. Сега нали по-оферта първо от мен? Или първо двойката? Не, оферта Не. е това да не ти дойде пачеса в ръката, защото тогава не може да Who изкараш. goes there? Да се пребаса на карта. Всъщност тази карта има и това, че ти скъсява дека. Ти играш ръж дек, Да, ти не да, искаш да. да имаш голям дек с много неща. Това ти скъсява леко дека са на карта. Да. което е оферта. Това примерно най-лудската игра. Еми да. Няма по-лудска. Друг ход ще трябва да игра нещо. Голема. Нещо за едно мана само мога да игра. Що не е голема? Ще 4, не, ще имам 2. Да. Трябва да си пазарам с решите. Да, едно мана има. Точно как си мисля. А, Че беше, да. си 3 беше с коина. Това е тръгване на някакво. Слаб. Ще да. Все някой път нямат слаб. да. Но всеки път няма. Чудесно. Разбира се, обаче слабо. Може и муж да му даде, който ще е гадно за моята седмица. Удари. Защо не кажеш? За много слаб и ударче да направи следващия. Иди. Да кажеш. Сега аз трябва да вкарвам демидж, пак. Да, това си го вкарам. Не, трябваше. Трябваше да танта. Не мога като удар с глава да взема един човек. Да. Просто. Старфон. А, и сега ония с... Не, тук му чарджа да изкараш. А то вече излезна. Вече го А, няма. той е верно, че е един цент. Вече го няма. Who goes there? Да, беше по-протоколно обясно, за да мога, ако е таунт. Стига толкова масови игра. Айде вече без масови. Golems are a girl's best Да. Това е много готово. Аз имам случай. Просто до сега не сме я виждали. Или от Хилсън Стър. Да. Я бакпла се казва вече. Не е. Аз само не мога да го убия, бе. 8, 10, 12, Charge
Прави се бордър пълен. I can see. Влезнах на схемата, сега пак трябва да бия. Thrall versus Шаман на шаман. Oracle. For Doomhammer. О, обаче да ги използвам. Да. I'm in charge. Добре, той може да ми ходи. Ай, виж кой удари. Вау. Elements guide me. Бате на втори ход 9 демидж. Е, да ти... Всичко мръх. И те отходно решаваш. И неговия ход беше добър. Elements guide me. Малко е спорно доколко той е добър за този дек и дали трябва да играеш в началото. Тук много играеш с пето темите, половината си дек са някакви магии и оръжия, което ще е отпало. А той два такива игра. Как стана това, бе? Он му изкара от магиката. Верно, да. Ами, неприятна история. Деца по-бъде, но... И да си запазвам този удар, защото не виждам друго оръжие. Не съм си. Ще играем четвърката, дано той да няма. Защото ако той има, нещата повече се обръщат. Не, петици играем. Тоталната. Това е трейд. Това трейд може да се промени на хода. Каква марка каза, че е този телефон? OnePlus. OnePlus. Да. Вземем OnePlus.
Той има ли войници? Само от техния сайт се продава никъде. Те са си дистрибутор. Нищо друго няма. Не ме дразнят. Не ме. Несериозно е, да, аз искам да видя телефоните да ме накарат да покупя 33 неща. Преди да много видим какво става. Те защото... В този сайт това няма ли? Точно това е сайт, ама... Абе, то не мога да го пия с магиите, аз ще умра. Да. Не можеш? Не. Не мога, трябва да играя. 7. Трябва да играя това. Fly, body. Elements guide me. Там съм го вкарал. Романа не стигаше да го убия. Но... Той също ще му пребие си, една му гина тега. Няма. Не. Не. Няма. Не ми се ръкачи. Не спряме ни стрит. Мирахме къде си гледа да е цял. Е така, ако искаш да дигаш ладъра, трябва да имаш такъв дек, малко скучен. Ама ефективен. Иначе Warlock е супер интересен готин. Комбинации всеки. Да. Thrall versus Jaina. Но си е камикадзе си, перцелите време си камикадзе. Само ще чуеш дали ще убият на следващия ход или не. Това ти цялата игра. Ще умри ли Това не? ми най-любим герой, това Warlock. Заради това нещо. Защото там играта е точно това да писаш. Да. Интересно е това. Warlock Просто ми бъде. харесва Паладин, че нещо... Или Приста много ми харесва. Паладина гледам, че коленто направи един добър текст с Паладина, играе с него, иначе Паладин не мога да срещнеш бата. Много време бяха... И са от 30 игри, ако една от 30 игри е срещу Паладин, те го чуят. Elements guide me. Те му даваха доста добри карти на него, ама нещо не е достатъчно viable. Mind if I roll need? Обаче се ли ми падна, бе? I'm in charge. Elements guide me. Това ще е бърз. Но няма секрет некъв, че ме правят много сте секрет. Тъмън се справи с него. Хайде това да го убиваме вече. We're gonna be rich. Ето го. Той се усети на кръва в нещата.
Ренот. Диво. Интересно дали на Рено колата е... Вълци, не? Не, чакай да Flame Strike, това на 7 мана. Ама то е Ринотек, мога да го няма, но искам да видя се. Who knows what secrets will uncover? Много силно безвидно пак е бак натиск. 9 демидж от ръката. Много вероятно да го ушия. Engaging TC-130 into dislocator. За мами хили темчето. Победа, държи друзья. Elements guide me. Остана за след много лично. Не го сме да. Още една. След пети почва да става малко трудно. До пети винаги успявам да стигна за някакво време. Наскоро ли вземеш? То месец съм играл там 2 дена. Morgul! For По Doomhammer. няколко часа. Значи си в топ 10%. Не, истината, че win rate ми е доста добър. Аз на сега програмката нещо ще тръгна. Но принципно всичките декове са за доста високо. Нещо се багяса в софтуера. Еми така излиза. Нали? По 2% са налява. Или не? Ако са 50 лева, тогава трябва да те са са 25, т.е. по 4%. 4%. Да. Значи топ 20%. Не е много, ще да си е майката. Ами не, то ако си много упорит, ще стигнеш и нагоре. Обаче там наистина след пети, уинът ти е 51, 52, 53 някъде. И там малко става. да се разсеяш някакво глупост да направиш. Те се разсейват, нали? Разсейването е ясно част от играта. Просто ако си много упорит, се свеждам до това до бройка на изиграни игри. Просто ако ти трябват 100 игри, за да стигнеш, Ясно, да. да кажем, пети ранг, ще ти трябват 150 да стигнеш до Legend. Това е гадното. Защото там няма winning streak. Абе, ние сме скрита сила на играта. Elements guide me. Не. Това още чака. За следващия хоп. Нямаше ли да по-добре да го сложиш от ляво? Опа, Не сега ще така че той играва хубаво. Две и той не може да играе къти само толкова. Да. Не гъга. Ако не изкарат там някакъв. Има 2 мана. Ти имаш още не така смятай. Това трябва да фана. Спел, че те печелим. Имат шанс. Това падна на пети ход, бат. Айде, планирахме и 8 лева. Това е стрик. Това с 3, да, си го направиш на цяло. Видето върви.
Значи номера на като правиш видео за Картон е да изрежеш тези моменти, в които са мисли. Да, на всички ходове. Да. И така да върват само Аре, ходове. ще ви го прати видеото аз за упражнение. Ще го видна да ги махна тия моменти. Да, си креатнем един акаунт за тази работа. Хубаво, креативен акаунт. За стриминг, да си да пробваме да слагаме някакви неща. Това на чата Прати трябва видеото, да почне трябва да да пратиш. Ти нали цикаш? Аз ще видя. Не, тук много лошо тръгва. Много лошо тръгва. Трябва да играме Coin Totem. Да, по-странно да направим, може би, озвучаване. И нали запис? Да, но е по-готино може би да направиш коментар след играта вече. Си видял Да. изграването. Това е така. Принципно, Това е ще видим с какъв софтуер така да записваме два канала. Тоест, това е да се говори, да отбегнем, т.е. да може да се изключи видео, но да не се загуби звука от играта. това може. Идеята не е да записва, а постфактум. За да мога да си избираш кое да включваш. Той има аудиоканал, мисля, че на видеото, което мога да се изключи. Да, въпросът е самия запис, който се прави, да бъде да ги включиш, защото сега в момента всичко се меше на едно. Да. Да, Тогава ти трябва някакъв миксер, да. Не, отделен софтуер към тази, да мога да прави. Предполагам, че може, би трябва да може. Тук сме много сигурни, че това ще не спрем. Не. Ще се бориме лъски. Просто той има много добри карти, аз почнах с някакви високи. Нищо. Да. Не сме за касари. Вълчата. Да, но той да няма някакви магии. На другото темчето да убиеш неговите тем. Да, това е. Трябва да ми остане живо някой вече, че сме за касари. Не. Ще има... Има- Девич. Има масова, ама това не е Екстра. My mouth, that's very Има масови. Сега какво не? Много добре да помислим сега. Какво? Темчето. Тем оръжие... Оръжието мога на следващия ход спирата. На следващия ход трябва да играя май четвърка. Темчето и убиеш неговите тема. Ако зареда оръжието от този ход, на следващия ход мога да играя четвърката с този чарч. Обаче няма да мога, ще му убият от тема с това оръжие и с този. И ще остане този жив, който ще само спира атака. Добре. Това е горе-долу играта. Guide me. Добре. Той ще тръгне. То остава тази. Дано да няма той седмица, защото тогава не сме. Масова няма. Не мога да всичко така. Лошо. Няма, това е слабо начало, като имаш с шамана и си го. Сега седмица. Не знам дали седмица. По-добре този и този ще убият двата вълка. Добре. Да, по-добре. И то също ще го убие. Да. О, О, и то ще се стъпиш. Чакай, след долу имаш още 3-1. Да. Как е най-добре ход? Ами да удара тук. Да. Тук единичко. Да, ще премодим там. Един не игра. Остана с две карти. Екстра. Да видим сега. Ами той може да довърши с магии това нещо. Има и дотегли. Трябва да играме ние нещо такова. Този. Та, какво правиш ли то? Това ще съма на един като за бата Ага, прави един ага. за детратъл също. Може би трябва да си взема хил някакъв. Абе, не действа според мен. Лилито бе. Със сигурност трябва да играят това. Това ли? Лилито е така мога да играеш, не само мога да играя също и този да убие с пето. Точно така. Да. След това трябва да се чувства застрашен от 9 демидж долу. Но може би наистина ще трябва да играят този някакъв вид хил.
Той поне 10 дни ще може да набие от магия. А и чарджове, една да си вади. Има 3 мана са остана, няма. Виж, че бие само по мен. Тапва, да. Има две карти, които ги държи в самото начало. И тапва. с магии. Да. Трябва да чисти. Чисто, ама... Много се внимава. Who's up for an adventure? Арш. Не, така ще си намалиш демиджа на този ход. Да. Та игра по-спечелница. Как па не? Не бивай. Имам това бърз. с магия. Един ход може би ще му излезе. Всеки му излезе от това. Не, но особено начало много високи карти. Трябва беше да забивам. Да, бе, да. За малко. Той имаше още една така игра. Не, на ново не губи. Да, на едно от това. Да. Това е голям късмет в тази игра. Може да си най-добрия и да влезе в полуза без никакъв проблем. Your soul shall be mine. Подобно на For покер. Doomhammer. Да. Не знам дали да няма махнат този дек. Много е късно тази карта. Аз идеята ми е до 6-ти ход да ги пречука. Всъщност тя ми е в минус. Who goes there? Това ще да Някаква двойка тройка. Студеничка. това е още някаква магия. Това ти хубаво да се получава. Да, на втори ход си го депресирал да се чуди какво да вади. Само играеш и вълци. Сега ако играл оръжие, то става с 5. Ще ми се покрие от ясно едно човече. Ще мога да продължа пак. Elements guide me. Молиме се да няма такива фари на нещо. At last, a worthy disciple. Единичка ли? Ясно. Да, единичка за. Наплашена жестоко. Може да взе петица. Има нещо, което ще фризне или ще разрекне, или ще да му даде армор, или ще направи 3 демидж. Вълци. Масово е. Той нямаше масово на този ход. Да. Вълци го уби то с Джейн. Ще рискувам даже с това и вълци. Верно ли? Добре, ето. Обаче оверлоуд за 2 и на другия ход съм с 3 мана. Ми нищо. Ама... Ако играя само вълци, на другия ход мога да играя Дрейк. Кое е по-добре? Според мен е това. Ръшна. На атаката. Ако това са беха магии, тотално губи. Знаеш какво съм си мислил, какво мога да правя? Петрица изглежда. И сега не мога да направя нищо. Пати почнат. Трябваше другия. Просто ми светна, че взима единичката. Това нещо. Игра се едно няма реноват, иначе съм загубил. Golems are a girl's best friend. Яко. You have no fun.
защото се закучи, сега ще се Да. хилне и сме гъзди. Да. Много няма. И да не може дошъл, колко е шанса му дойде. Side Всеки effects? момент ще дойде. No. Как знаеш? Trust me. Ето сме с това. Ще навали и аз. Чао. Какви ни за теми? Ако съм бил 4 години, Поне това ми вижда. Отчетата... Не трябва да му давам нищо, да убие това с него. защото е да. Това ще го хилне за още 4, аз съм вече тотално out of range. Аз в момента само чакам магии да ми даде. Иначе не мисля, че мога да спечеля, вече за борда не мога да спечеля. Масово нещо няма. Имам една да прави едно. I'm not ready. Друго вече. Не, това ми за 3 пъти подред оръжие. Да. Elements guide me. Няма да стане лесната. Вероятно... Тук, както гледам, шанса ми да бия вече е около 5%. Не това може да се случи. Аз звучи. Да, аз си бях ще има гейт вместо оръжие. Съм си мислил да сложат едно бутонче тук отстрани, с което като го натисна си шъфълваш дека. Това би било зарибяващо. Замисли се само. Примерно имаш право 2 или 3 пъти на игра да го направиш. Аре, 2 пъти. Това пак как хилма. То правя ли да е яко? Ето само да видиш как картите се разместват и се вършат към обратно. Какво прави това за тебе? Нищо, защото ти... Психически е жестоко това. Замисли си колко е зарибяващо. Не, че нещо прави. Да. Замисли се в очите на играчите колко е брутално. Да. Това е бати якин фичър, бат. Да. Това не се е яко, да. Зверски готино ще бъде. Я ви отвори вратата, много ходи, искам вода да пия нещо. Не искаш ли да кажеш? Просто отворя. Аз там съм постоянно също климатик. Дадем срещу Лорер не ни е пускало тук в нито една игра. До сега Лорер вижда ли си? Не, май. Не. А той? Решава да убие пача си. Вярваме на очите си. Защо? Лойка. Защото изглежда по-опасно. Си какво да играе. Удариш главата като за назидание първо. Да, вълци, Вълци, да. Вълци. Да си Честито. готин си тия спиритори. И само да играеш Финли на другия ход. Не, даже... Да. Финли, аз ще имам едно мало. Той може да играе нещо и аз да го убия с варта. Ще убия и двата вълка. Сега като почне да се апгрейда оръжието, ще ми стане лошо частика. Няма апгрейд в него. И не трябва да има пирати на борда също. Защото има и пират, дето с това. Да, ще играем лайтинга тук на мен. Финлито. Няма да мога да играя четвърката други път.
става. Дали първото темно не играе? Това принципно него дек е по-агресивен от нашия, затова ние трябва да трейдим. Ситуацията е идеална. For the war chief! Ей, къде го изведе по това? Нищо не се да го убием. След това да го правим. Да. Това ще е бавно, ако го изиграм сега. Ето. Няма смисъл. Ти се спел това, имаш директно решение. Дрек имаме, да. Това ми е истина. My blade be thirsty. Това ще трябва да го убие с магия също. Ето, да ще кажа. Да убием и двамата сега, не знам. Това с това по-добре. Elements guide me. Хайде сега. Аз сега на четвъртата. Да. For the war chief! Ще да спира да ги дадете. Да. Гръмно трябва да се удара в него. Хайде, дете. Мога да има още. Ще мога да правя тази ситуация. Те имат оръжието с 5 атака. Това е гадничко, защото ако го апгрейдне един път става 3 чарджа по 6 и край. Пак няма смисъл в тази ситуация. Да, с много по-бързо. Elements guide me. Тия лапи са ситуация, това да ги играят с кой ножка на трети ход. И ти примерно като си с Warlock. Имаш магия, която го убива за 6 мана. Той ти го играе на 3. И нямаш никакъв шанс. Почваш да трейдаш ефективно, трябва да биеш 2-3 юнита в това. Това умрява, добре. For the frost wolves! Отвратително. Това много ми край. Това с коня. Ето топик. Who goes there? I'm in charge now. Доста еднообразно. Херстън ще е. И не знае, че на този матч да го играя, го играхме днес. Малко е много разно. По 3-5 пъти. Шаман на шаман. Да, Уроци имаше сумати. точно. Това ти гледа някакво ми. Ще се бати все депо. Ей, то ми ли бе? Къде да ме? Чакай къде се.
Бама го нещо. Тая игра тя заклинава. Да. Тридесет и две. Спира се. Кеф, голям кеф. Как влюбено гледам. Who goes there? Пълен цирк, постоянно цирк. Тази игра съм много в дефенс, така не мога да спечеля. То държи сумати на близо. Who's up for an adventure? Си взема ли хилче? Да там върват нещата. Нищо. Игра някаква странна игра, бата. Той ме натиска през цялото време. Има вързаска тема. One shot, one kill. Ай, няма такова. Добре, от теб. Няма от това вече. Who goes there? Да. Три демиш това. Три карти в ръката. Ужас. Най-тегавата разборта. Щом си. Сила не е такова. Трябва тази айдата да сме спира от Дженки си. Е, сега. Сега ще се прибирам. Тази карта вижда ли си е Волф? Трансформат всички минени на такива дето. Е, та рояк. Та яка обаче. Шареш. Тя ти пита под другата това е. Деволф! На лошия всичките едно надолу. Да. Ема ти яките карти копа. Да. Не се ползват много обаче. Просто ми много е рандом, не знаеш какво ще види. Много е рандом, не мога да разчиташ на това нещо. Това е някакво безумно. Не, ми струва яко.
Лирой. Лирой, да. Аз може да го нямам. Верно ли? Да. Та карта е винаги актуална. Ти кой си взел? Тройката ли? Тройката. Не, 3-5. Трите. Лице само те си го продават на техния си. Да, Бък това е си. единственото. Нямат ли Еми. Амазон нещо такива? Няма. Мисля, че това е единственото място, където се продава. Те трябва да ти го правят от щатите, Не, от Полша. от Полша. 8 дена. 8 дена го чаках. Без мито. Да, виждам. Защото И щатите за ще тия отдерат пари, двата. за тия пари е добре телефон просто. Мога го сравниш с каквото поискаш. Да, с призапис. Да ми прати видеото. Добре, пускай.